Бизнес-туризмът, популярен в чужбина от десетилетия, набира все по-голяма скорост и у нас. Създават се все повече агенции, които организират бизнес-пътувания за големи корпорации, от резервациите в хотелите до организирането на събития. Гъвкавостта при предоставянето на услугите, професионалното отношение също е доста ценено от нашите клиенти. По този начин клиентите се фокусират върху своето време и възможността да се съсредоточат върху техния бизнес, като оставят организационните дейности на нас. За 2016 година летище София отбеляза рекорда на броя превозени пътници. Те достигнаха почти 5 милиона. 1,3 милиона от тях са пътували с цел бизнес. Според специалистите, развиването в тази сфера би подпомогнало сериозно икономиката на България. Както вероятно се досеждате, приходите от корпоративния туризъм, от различния тип събития, които се провеждат в България, са доста сериозни, така както и такива са приходите в голяма част от страните в чужбина, където този тип туризъм не е нищо ново. От агенциите за корпоративен туризъм съобщават, че страната ни е подходяща по-скоро за провеждане на малки и средни събития. За доброто развитие на този отрасъл обаче трябва да се увеличат преките инвестиции, посочват експертите.